Ajde, Dinso je. Абе, слушаш ли ме? Не ли слушаш шорчето, що ти правят? Превъртува ти. Ajde, Mate, ajde! Ajde, Saše! Стай го на. Закачи го на перката. А? Нека да ми пасне просто. Да. Браво, Диме. Диме. Диме сега кой пуши, кой пуши. Е така. Дай. Има ли? Не, мислам... Не, мислам, Вова само пред камера, няма без дома, кай ти ги факиме. Демек, пущаме и айде, нека иде. Сега сърце го боли, ще го пусти, ама. Що е това?